Господин Борисов, Румен Спецов ощетявал ли е държавната хазна, както твърдяха ваши депутати преди време? Асен Василев, докато беше финансов министър и когато го назначаваше, ме убеди, че не е ощетявал нищо. И убедил, освен че това, не е продал фирмата си със задължение на безимотен гражданин. Добре, госпожо, този въпрос аз не чух нито веднъж вашата медия го зададе на Асен Василев, докато беше финансов министър сега. Грешите, това не е вярно. И как не е вярно? Така, Асен Василев ме убеди, че това е най-добрият шеф на НАП. И между другото, в отговора на вашия въпрос, за миналата година НАП е събрала повече от миналата година над 8 милиарда лева. Това е един много успешен шеф на НАП. Значи не е прехвърлял... Аз ви попитах за фирмата, продадената фирма с безимотен гражданин. Как не знаете? Това беше стойно коментирано, не само... Помня само, че това Биков Кърлеш го ухапа, като беше там по това, но в последствие се оказа, че не е така. Сега не темата, за да схвърлите смешка и да се забрави въобще съдържанието. Забравя се, аз